Честита нова година, скъпи зрители на Фулклор ТВ! Вие сте с Между нас казано и днес по традиция в началото на годината ще направим обзор на всичко случило се през изминалите месеци. Ще ви срещна с Борис Коцаков, Краси Бент и Антония Рангелова. Ще ви покажа за първи път кадри от концерта на Николина Чакърдъкова в зала 1 на НДК. Искам да започна днес предаването с едно много дълго писмо от нашата зрителка Ефросина Попанова. Не мога да прочета цялото писмо, но ето и кратък откъс от него. Много съм щастлива, че моя рожден ден и този на Фулклор ТВ са на една дата. От 2 години съм 100% зрителка и почитателка, която гледа, слуша, играе, пее, става и ляга с Фулклор ТВ. Моята любимка е Николина Чакърдъкова. Като я гледам и слушам, загубвам връзка с реалността и се пренасям в нейния свят. Ще спра с писмото до тук. Предала съм го на госпожа Чакърдъкова и тя сърдечно ви благодари за красивите думи. Затова първата песен днес в предаването ще звучи за вас – Росито от Свищов. На нова година човек си прави равносметка. Ние от Фулклор ТВ посрещнахме много щастливи 2017 година, защото изпратихме една много добра и успешна година, в която създадахме нови клипове, които имате възможността да гледате всеки ден в рубриката ни «Нещо ново». Представихме ви нови филми, показахме ви безброй красиви места от нашата родина. Започнахме и една нова рубрика – «Златен фонд». Разбира се, не мога да пропусна десетките изпълнители и инструменталисти, с които ви срещаме всяка събота в Между нас казано. Благодарим ви за подкрепата! Покрай Коледа и Нова година не сме се виждали, но аз четях вашите писма и няма да пропусна отзивите ви за изминалите предавания. През декември мой гост в Между нас казано бе Боряна Карпузова. Почитатели от цялата страна се свързаха с нас, за да изкажат своята симпатия към певицата. Симеон Велков споделя: «Напълни ми душичката това младо и пеещо момиче.
отдадена на работата си и семейството си. А дъщеря ѝ е много чаровна и желая истинско щастие и много късмет. Недялко Асенов от Монтана допълва. Това момиче ме разплака от екрана на Folklore TV. Много е мила, тъжа за загубата ѝ, но вярвам, че майка ѝ ще я гледа и напътства от едно по-добро място. Мартин Йорданов от Нова Загора пише: Боряна и Митко пълнят с любов самотната ми душа със своята нова песен. Ако могат, нека я издадат на диск, за да я чувам всеки ден. Правате времето от двете заедно, какво обичате да правите? Всичко правим заедно. Аз чистя, тя ми помага, след мен бърши, дори какво мама правиш? У нас какво правиш? Прозорците и чистя и стъклата, и прозорците и пада. Браво, мама! Браво! Това е да си имаш помощник. Така е, това е да си имаш помощник. Отмяна. Отмяна имам, да. Играем заедно с нея. Аз се превръщам в дете заедно. Играем, рисуваме пластилини, с пластилини творим. Остава ти време за всичко, така ли? Ами, мога да кажа, че намирам такова време, за да прекарваме заедно, както се казва, в нейния детски свят. Остава ли ти време? Имаш ли от това търпение? Опитваш ли се да й отделяш повече внимание, така да компенсираш всичките, когато те няма на празници, когато отсъстваш понякога? За това се старая максимално, когато съм свободна и съм с нея, максимално наистина да бъда с нея и само с нея. Понякога даже оставям и домакинската работа малко да поизчака. Когато тя заспи, тогава сигурно я върша, защото искам, както казах, всяка минута, всеки един миг да бъда с нея. Гледаш ли я много? Защото така, като те чувам, посвещаваш цялото време и внимание. Иска ми се да не е от глезлите, но наистина в стремежа ми да се доказвам за достойна майка. Сигурно и го има и този момент, когато мога да кажа, че е и малко поглезена. Но какво да се прави? Какво да се прави? Едничка, едничка на мама, на тати. Да. Теодора, я кажи, идвате ли с мама често тук в парка? Да. Какво обичате да правите заедно? Да си играя там на площадката и на пързалките. Браво. Мама, кажи какво правите двете заедно? Обичате ли да си почивате? Да. Къде ходите най-често? Ами, ходиме в новия магазин да купуваме файмайстри и боички. А, така. Ти обичаш ли много да рисуваш? Да. Браво. А обичаш ли песните на мама, които мама пее? Обичаш ли ги? Да. А кои са ти любимите песни? Я кажи, коя ти е най-любимата от на мама песни? Дайди, дайди, либеле. И драклята на мама. Браво! А ще ни изпееш ли една от песните, които заедно с мама пеете ли? Ами, да. Айде да ни изпееш малко. Ще ни изпееш ли? Ами... Дойди, либеле, дали ще ни изпееш малко? Драклята на мама. Добре. Драклята на мама се ми е голама, дипли се по пода, пречи ми да ходя, сме ми се батко, карай ми се, татко,
И по мене съска, маца като къска. Никой не открива колко съм голяма, красива, красива. Та на мама голяма, аз съм голя, също като мама. Как казваме у нас? Моля за вашето внимание, аплодисменти за Теодора Велева, излиза да пее. Хайде, да, хайде, силно сега. Дойди, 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 либеле, дома на вечера. Ах, либе, либеле, дома на вечера. Ах, либе, либеле, дома на вечера. Либе, либе, либеле, дома на вечера. Краси Бент гостуваха в Между нас казано. Калинка Христова споделя: влюбих се в оркестър Краси Бент. Прекрасни млади хора, които дават всичко за народната музика. С нетърпение ги гледам винаги по вашата телевизия. Леле, мамо, абре, татко, нещо, че ви каже, нещо, че ви каже, нема да ви лажем. Леле, мамо, абре, татко, нещо, че ви каже, нещо, че ви каже, нема да ви лажем. Чича вчера рече, сакам да се жени, за мома убава, хита и ги става. Чича вчера рече, сакам да се жени, за мома убава, хита и ги става. С оркестър Краси Бент пее вече четвърта година. Пееме по различни мероприятия, сватби, събори. Като искам да кажа, че всъщност ние сме, имаме родова връзка. И от 4 години направихме оркестър и пеем заедно. И свирим. Как се работи с тях? Лесно ли се сработвате? Слушат ли те като единствена жена в оркестъра? Точно, страхотно се работи с тях, сработваме се много добре. Те ме слушат и това, мен това като жена много ми харесва, ми допада. Давам нови предложения, това да направим тази песен. Когато имам участия, по принцип или сватби, аз ги водя. И много добре всъщност се разбираме и работим заедно. Твоите песни са доста така хумористични, забавни, закачливи. Кой ти подбира песните? Ти ли заедно с целият оркестър ли си ги избираш или? Ми всички заедно всъщност решаваме коя песен да запишем и да клипираме. Така, по принцип, когато сме в компания, шегите не спират, закачките, и решаваме, че аудиторията по-добре ще възприеме всъщност хумористичните песни, по-забавните. Така, не че не харесвам лежерните, по-бавни песни, но предпочитам да пея хумористични, бързи песни, които всъщност се възприемат според мен по-добре от хората. Къща запали ме, моме село размири ме. Пустата ти щерка, как сна ми стана, откак дойде дома, моме там е болезвана. През ден полна оди, нищо не работи. Устата и пуста, свак е по цел ден ломоти. През ден полна оди, нищо не работи. Устата и пуста, свак е по цел ден ломоти.
Откъде ти идва любовта към народните песни? Още от малка, може би звучи клиширано, но наистина от много малка пея народни песни. Завършила съм музикалното училище в Широка Лъка и оттам се зароди още повече любовта ми към народната музика. А за какво мечтаеш? Мечтая българския фолклор все повече и повече да се развива, младите хора да слушат народна музика и виждаме, че всъщност е така, защото когато имаме различни мероприятия с оркестъра, наистина хората се веселят на народна музика, поръчват ни. Нашият оркестър държи на народната музика и на българския фолклор. В края на 2016 година ви представихме новата песен на Борис Коцаков. В момента той подготвя първия си самостоятелен албум, но повече ще научите в следващото видео. Вече стана традиция всеки нов телевизионен сезон ти да правиш по няколко нови песни. А сега би ли ни разказал къде се намираме? Да, пак искам да кажа, че съм благодарен за това, че така всеки сезон, нали, се чуваме, правим нещо ново. В момента се намираме в Лещен, едно място, където отдавна искахме да снимаме, защото аз нямам реализирани видеоклипове в Неврокопския край. Този край ще заснемам три нови песни за този сезон. Едната от които се казва «Ой, провикна се, зелен ми здравец», която ще заснемам всеки момент. Това е една песен, както обещах в миналото интервю в Между нас казано, една автентична песен от Добърския край, която е съответно направена по съвременен, със съвременен аранжимент, по съвременен начин и съвременно звукоизвличане, така че се надявам, че ще наистина ще се хареса на нашите зрители. Другата песен, която ще заснемам, е една песен с типично пиринско звучене, но е по-традиционна за преходните райони между Пирин и Родопите. Слуша се предимно сред мюсюлманското население на този край, но е известна и в Раздошки, и в Неврокопския край. Казва се «Сещаш ли се, моме?», една хубава така девятка, която също се надявам, че наистина ще се хареса на нашите зрители. И традиционно ще заснемам и една китка от Пиринския край, едно четворно хоро, което ще бъде с песните «Милка болна легнала» и «Ой, лалибе». Всичките тези песни направихме заедно този сезон с Валери Димчев, за което съм безкрайно благодарен, както на него, така и на вас, че се съгласихте да снимаме този хубав край. Сещаш ли се, моме? Защо ти дождам, дождам, преождам? Защо ти дождам, дождам, преождам? Но
много се радвам, че работим заедно вече трета година, снимаме заедно, правим заедно проекти. Благодарение на вас, както казах, моите проекти станаха така по-широко спектърни, стигнат до повече хора. Мои почитатели вече искат да съответно да ги направим, да ги обединим в един албум. И благодарение на това, че тези мои почитатели, които ми звънят постоянно чрез вас и нали, намирайки моя телефон по някакъв начин, аз реших вече да го направя този албум и със сигурност ще направим до няколко месеца ще излезе и албум с фулкортиви. Защо ти дождам, дождам пред За първи път в рубриката ни Нещо ново видяхте певицата Антония Рангелова. В следващото видео можете да научите повече за нея. Значи аз съм наполовина болярка, наполовина тракик. По корени. Но аз мисля, че музиката и песента нямат граници. 20 години съм била извън границите на България. Занимавала съм се с друга музика, популярна музика, световна популярна музика. Но това никога не ми е пречило. Винаги да обичам фолклора си. И както казах, за мен това е нов живот, нова радост, ново щастие. Смисъла на живота ми в момента. Моята прабаба е била тракийска певица. Тракийска певица от Странджа Сакар. И аз имах възможността и щастието да я познавам. Тя беше доста възрастна и помня това, което тя ми е пяла. Тогава съм била много малка, за мен е звучало изключително трудно, но помня нейния тембър, помня това, което е пяла и това, което ми е казала. Така че мисля, че нейния завет успешно го изпълнявам. Ще започна с песента на Павлина Горчева, една изпълнителка, която изключително много уважавам, ценя и обичам. Нейната песен Гил Девойкя в един странен размер. Не много често се изпълняват песни в този размер. Той е шопски и Гил Девойкя е една много, много красива песен. Аз се спрях на нея, защото тя е така от моето амплуа, бих казала. И много съм благодарна, че съществува такава песен, защото аз стъпих на нея. Карамфило Моме е моя авторска песен, която съм направила, защото съм се забавлявала, без никакви специални претенции, но пък колегите я харесаха и ми направихме дружно и много весело и мисля, че се получи.
На 5 декември в зала 1 на НДК Николина Чакърдъкова изпя най-новите си песни. Новият ти албум с 6 много различни и интересни композиции с Оркестъра за народна музика на Българското национално радио е вече на музикалния пазар. Можете да го поръчате на телефон 0720 123. А сега можете за първи път да се насладите на малка част от емоциите, песните, музиката и всичко това, което се случи на 5 декември в зала 1 на НДК. Как се почувствахте по време на концерта? Какви емоции изпитахте? Емоциите, които винаги изпитваме, когато сме на концерт на Николина. Просто защото тя умее, грабва публиката, винаги изненадва. Той път ни изненада с Българското национално радио. Невероятна комбинация. Направили са концерт, който ни впечатли изключително, защото е различен. И е хубав, както винаги. Танците, които си направихме накрая, бяха най-хубавото, защото края на краищата, нали, човек идва и това да си създаде емоция, да си създаде комфорта от това, което му се случва в момента и изключително приятно удоволствие ни достави. Страхотно. Заредихме се с страхотна енергия. Изпълни ли очакванията ви, Николина? Тя искаше да бъде нещо много различно от това, което досега е представила. Определено успя да ни изненада и, разбира се, много приятно. Цялото време сме пяли, много сме се радвали, защото толкова много сме я чакали цяла година. След Арена Армеец. Много. А първата част хареса ли ви така, която беше по-различна? Да. Беше много хубаво, много стилно направено, с много голямо чувство, което е вложила в нея и го предаде и на нас. Благодариме ви. За първи път си на концерт на госпожа Чакърдъкова, как се почувства? Не, Мария, не ми е това първия концерт на госпожа Чакърдъкова. В зала 1 съм виждала какво ли не. Такова нещо, каквото видях сега на 5 декември 2016 година, аз не съм виждала. Благодаря и на госпожа Чакърдъкова, че подари този празник в навечерието на имения си ден на своите почитатели и на мен и на себе си. Много съм възхитена, вдъхновена, вярвам все повече в това, че беше правилното решение да остана в България. Какво изпита по време на концерта? Какви емоции? Имаше за почитателите на класическата Николина Чакърдъкова, имаше всичко. Имаше шапка, имаше танци, хора, тя беше във вихъра си. За почитателите на модерното имаше новаторство, което пак беше в нейния стил. Много ми хареса това, което госпожа Чакърдъкова каза. Да вземем дива песен, да я опитомим благородимно, да запазим любовта. И през цялото време си мислех, колко е хубаво, че именно тази музика е препълнила зала 1 на НДК в навечерието на дозина други концерти. И наистина най-лоялната публика, поздравявам я. Да си питам непознателия.
мина като един миг. Как се чувстваше в началото на концерта? За мен да, мина като миг. Надявам се и при хората, при публиката да се чувствали така. В началото развълнувана. Не знаех какви беха чувствата ми, дали съм развълнувана, дали притеснена. Но в крайна сметка аз вярвах, защото много обичам тези песни. И не само това, искаше ми се да направя вече нещо ново, нещо по-различно. Хората по принцип, публиката е много голям коректив, но въпреки всичко, ако правиме, не правим нищо ново, в един момент тя ще каже, о да, всичко хубаво, но Чакърдъкова лежи на стара слава. Когато направиш нещо ново, хубаво, трябва време, за да го поеми, за да го приеми. Както казвах, те са като новите обувки, радват им се, ама леко убиват в началото. Но лично аз пак казвам, съм удовлетворена от общата работа с оркестъра, с хора. Надявам се, хората ще кажат как са се чувствали. Предполагам, че е много добре, защото още в самото начало на първите няколко песни, макар и нови, започнаха да пляскат в ритъма на песните, така да се радват, така че отпуснаха се. Да, въпреки, че тези песни са доста ангажиращи, когато запееш или когато ги слушаш, дори така не можеш и да реагираш. Когато ги пуснах на мои близки, те се казваха, е така трябва да правиш, за да ни събуждаш, защото ние се унасяме. Искрено се надявам да се изживяли едно друго чувство. Самата аз дори не съм свикнала само да пея, всичко да е приковано в мен. Това е едно различно чувство, даже чак се чувствам виновна. Как така толкова много хора ще гледат само в тебе, защото съм свикнала винаги покрай мен да има танцор и нещо да се случва. Но този път исках да им пея. Да им пея. Удовлетворена ли си? Аз да, но пак казвам, утре ще чуя отзивите от хората. Лично аз съм удовлетворена. В крайна сметка, човек трябва да си позволи, мисля, че аз мога да си позволя да направя и такъв леко остър завой. Дори за кратко, дори за повече. Защото пак казвам, самата аз имах потребност да направя нещо такова. Пишу вам, майко, пишу вам, добра е дрене, майко, е дрене, на море то ніби. Как се почувства ти ето, когато мина през пътеките, толкова много обич, залата преливаше от обич, всеки искаше да те докосне, да те пипне, да се снима с теб? Много е странно чувството да ти кажа, когато съм на сцената е едно, като мина през хората, те чак не вярват, не знаят как да реагират, искат да те пипнат, искат да те гушкат, искат да се снимат, въпреки че времето така всеки иска. Хубаво е, това усещане е хубаво. След арена, в зала 1 на НДК, не знаех много ли сме, малко ли сме, в интерес на истината. Като количество хора, залата беше пълна, препълнена. Въпреки, че това няма никакво значение, имах нужда точно от тази зала, защото хората ми са по-близо и ги усещам повече. И дано и те да са ме усещали по този начин. Обещах си преди този концерт да не говоря много, обаче не става. Аз обичам да си говоря с публиката. Всъщност аз си водя монолог. Само аз си говоря, но говоря на нея. Искам да си кажа и хубавото, и притеснителното, и всичко. И може би тя точно тази близост усеща, точно това иска. И така. Забрави даже да се качиш на сцената, като слезе сред хората. Аз и се чувствам. Крайна сметка, забравям много често за протоколите, нали така се казват. Артистът трябва да не говори много, артистът трябва да изпънат, артистът трябва да внимава как изглежда. Пак ще кажа, има момент, в който не знам дори как изглеждам, оставям се на усещанията и както се чувствам, изобщо не си потискам чувствата
Всяка една от картините тази вечер я живях по-своему. По-прекрасна и красива жена от първата част, когато пеех, аз почти не съм се чувствала досега. Не знам дали публиката го усети. Аз плувах в усещане, в музика, в красота и дори и усещането, излъчването за женственост. Аз се чувствах така. Във втората част, заедно с моите колеги, вече почнахме да разчупваме нещата. Третата си видяха онази, дето никога няма да порасне. Дори на 50, аз си се чувствам на 15, 16 и на 20 години. Такава. Имам нужда да съм всякаква. Не мога да кажа кое е по-добро, дали това или това. Толкова много неща показа днес и на концерта. Може да се каже, че така този концерт беше един такъв своеобразен твой връх през последните години. Това, което си го градяла, една мечта. За това нещо сме говорили с тебе сигурно още от 10 години. Преди 10 години ти си искала това да се случи. Въпросът беше, че още не беше срещнал Митко Христов, може би. И откъде сега, накъде след този връх? И след тази мечта, която се така осъществила? Ами не знам да ти кажа, рано ми е да мисля. Всеки ми задава този въпрос, а сега накъде? Понякога не е задължително да вървиш на някъде, защото скоро гледах и чух една красива мисъл. Когато усетиш, че си постигнал и това е твоето усещане, че си дал всичко, няма да кажа дали сме постигнали всичко или не, когато човек усети, че няма какво повече да дава или че е дал всичко, в един момент може би трябва и да спре, за да се наслади на момента. Аз и в твоето предаване казах, нямах намерение да правя тази година концерт, защото самата аз се чувствам изчерпана, въпреки че публиката каза, о, леле, много си са хубави песните. Когато, поне аз така го мисля, няма човек какво да представи, няма смисъл да насилва нещата. Разбира се, като му дойде времето, то си покаже на къде, как и какво. Но не всичко на всяка цена. Мисля, че наистина постигнах и моята една мечта точно тази вечер е осъществих да пея и нещо друго, да изглеждам по друг начин. А пътя ще покаже, хората ще покажат дали това им е харесало. Може би ще продължим работата с Митко Христов, има още какво да желаем, какви песни да разработваме и така. Но точно днес, след този концерт, след всичко това, малко ми е трудно да кажа. Много хора не успяха да дойдат. Ще... Как само с едно представление ли ще мине? Ами да, за съжаление тази година зала едно на НДК прелива от мероприятия. Но живот и здраве, може би април месец, когато си отпочинем, когато така малвата тръгне, колко е било хубаво и прекрасно и че си заслужава човек да дойде на концерта, може би ще направим още един концерт. Това бе за днес. Гледайте ни и следващата седмица, когато ще ви срещна с Панчо Иванов и Емилия Широва. Една дългоочаквана среща с оркестъра на Панчо Иванов. В горите на Македония платионак лежи. Македония, платионак лежи. А до него, мате мома, ли го обедърж.
Ramen.